пуснах камерата, да знаете. Гоше, главен ли си е? Той баща ти вчера ми каза. Ари, бе. Ари, бе. Ари, бе, момче. Направи една по-бърза крачка. Тяни, изчакай паса и тогава коза твареше гъла. Браво, бе. Браво, бе. Браво, бе. Така, така, с задружни усилия. Ай, там!
Ух, чакай го изрих. Браво е. Ари пак ли я пусна тая топка да... Трето положение. Охо! Гошо! Ари бе! Ари! Габи! Отлично! Мина! Мина! Айде! Заве! Взе от нея нищо голше не вкарат. Тука чисто положение е стърван. Двете ръце го паща, гоше. Бой бе, яско. Бой е проба, бе. Тъй, нищо. Аре, за другия вече да настроива мерник. Нито файда няма да му подава. Браво, бе. Браво. Их. Тук двама. Браво, Милчо. Как ще да стане пак от нея нищо. Бориса, Тангит! Бориса!
точно цели. Ей! Рикошета и пак при тях. Засада. Не мога да изнеса топката. Зациклих. Да, да. Три положения. И едно да беше вкарал. Васто хубаво му е спрятан. Я начни тебе. Лошо. Надявам, че не мога да стигна там. Добре. Добре, че тревата го спре. Абе, какъв топ. Пас там.
Ари, Габриели. Ари, сега това го вкарай най-накрая. Ние това път изкара нещо. Браво. Браво е. Сега ти е на купа, аз хотел да 30 метра от тебе и другия звайка. Ти си дай ти за дупте, гре мако! Браво е. Аре! Ти си
Вътре, вътре. Удар. Браво, браво. Айде, айде чо, е, няма, затвориха го. Аре, стига сте го гледали, бе. Загуби топката в тревата. Ако не е друго, поне тен да фащам. Гледай сега, гледай човек. Браво.
бързо! Бързо на Габриел! Той Габриел фърли котвър. Кристияни, ари по-бързо връщай тук да застанеш на място. Е. Стига си ходил с наведена глава. Че и двамата се литнаха. Е, стига с тия неразбирателства вече. Трябва да се научат и такива да ги удрят иначе. Вече им се втвърдиха главите. Браво е. Ай, е само е. Бато, движение биве, ние спираме. Браво. Ти чути ли?
падни, бе, тило. Стига, бах ти късмета, честно. Бах ти късмета, честно. Един рикошет няма за нас. Уф. Добре, пак стана. Арио, тело. Арио. Той футбол е такъв, няма спокойно. Но... Давай!
на първа града, али? Айде! Сега е стура бия. На вътрешен, какай, дей! Ай сега, атакувай! Това направо е опасно, вратаря. Това не е никакво центриране.